И здравейте хора! Днес играем оцеляване на предела. Бях набрал доста желязо. Даже има малко несмелтното. Едно несмелтното тук даже не съм го видял. Днес ще ида да набира малко диаманти. Набелязах доста места, където има диаманти. Сега отиваме на там. Миналия път бях намерили няколко диаманта. 6 ли бяха колко? 2 отида, 3 май бяха. Не, май бяха 5 или 2 или... Не, със сигурност бяха 5 или 6. Май 3 бяха. Както и да направихме Enchanting Table миналия епизод. И много мразя тия звукости, но да, не съм ги взел. Миналия епизод доста стабилно копаехме. Мина доста време докато копаем. Някъде 5-6 минути мисля. Извинявайте ако съм сгрешил, но просто не мога да се обясня паметта. Fuck. What the fuck was happening? Добре, чупих малко крак. Don't fear. Ето тук бях започнал миналия епизод да копая. И бях решил малко напред да копам. И копа стабилно. Да, тук бях намерил диамантите. И си казах в епизода да ги таковам, но доста диаманти има тук. Holy fucking shit. Стабилно диаманти има, врете си. Добре, паднахме на... Фак, не съм се взел. И пак ли са диаманти, бе? О, мака! Диаманти! What the fuck, кой има толкова много диаманти, бе? И са били точно пред очите ми. What the fuck? Майко, колко я мразя тази игра. Точно пред очите ми и не съм ги забелязал. What the fuck was fucking happening? Jesus. 11 диаманта, хора. What the fuck? Ти сериозно ли са пъскаш с мини, бе? 11 диаманта. 11 diamonds. На руски не мога да го кажа, ама... What the fuck? 11 диаманта. И 4-та минута. Хора, сега се връщам. Сега се връщам и... като взема торчовете, за да осветя вътре. Ще включа... Ще пусна пак клипа. И... хора, върнахме се отново в пещерата. Взех някъде към 49. Почти стак. Сега ще експлорна ето
за да видя дали има още диаманти. Защото направо ми се разява с тези диаманти. Не можах просто да повярвам, че има толкова много диаманти тук. Направо шока ми беше, what the fuck, бе, брат. Те са прибещи. Съжалявам, че се чувам, това беше малко. Но с тези диаманти не знам какво трябва да правя. Аз съм много шокнат. Просто с тези диаманти един бог знае какво ще правя. Вече си имам даймонд кирка и може да направя може да взема една кофа от кофите на Мариела и всъщност две кофи, едната с вода, другата с лава, за да можем да направим обсидиан и с този обсидиан ще направим недър портал. Хора, ако не искате да е толкова скучно в епизодите, ви моля просто да ви задавате въпроси. Аз ще се ги запиша на едно листче и ще ви кажа, ще ви отговоря на въпросите, които сте ми задали. Ако съм ги видял по-точно в коментарите. Сега ще отида, ще направя набързо по-точно ще изпия една кофа с мляко и ще взема от наковалната малко лава. Ето го нашия вилидж. Бум. Тук бях използвал това за такова. Сега отиваме в къщата на Мариела, за да вземем малко мляко назаем от нея. И чупих крак. Кошката е много важна за човека при такива ситуации. Той ми заприлича малко на голем, но овцата по-точно ми заприлича малко на голем, се оплаших. Съвсем малко обаче. Оставила си вратата отворена тук. Това. Сега започвах да взема. Само дълго я спя. Така. Чай, че тук направо 50 хода се забъркам. Да стане приятни неща. И сега, хора, ще правим ендър портал. Ще видя да го заградя в този епизод и свършвам клипа. Стават ми някъде към 6 минути. Ари, 5, защото нямам позволение все още да използвам. Не мога да правя по-дълги от
15 минути. Фак, взех време. Време кофата. Добре, ще направим нова. Так не искаш. Вот. Много добре. Чай, че викам. What the fuck? Не се стресна. И сега правим малко обсидиан. Ето. Бум. Бум. Не! Фак! Не! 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 Фак! Де? Фак! О, шит, не! О, добре, тук. Добре. Фак. Едната ми купа за мен. Добре. Се важно. Ти просто се важно. Да. Стрелите ми заминаха. Всичко ми замина. Фак. Сега какво ще правя, брат? Fuck's sake. Това е тъжен епизод, хора. Надявам се, шибането да ви е харесал. Ако е така, просто дайте един палец нагоре, за да знам дали да продължавам с поредиците или просто да се откажа и да фактъпна. Направя сега само много тъжен епизод. Нямам думи. Добре, хора, сега ще покажа как можете просто да читнете. Не, следващия епизод.